Тате, искам куче. Знаеш ли какво означава това на езика на биологията? Искам да инвестираш 4-цифрена сума в нещо, което сере на килима и ме гледа с обожание. Защото аз самият не мога да генерирам авторитет. Детето ти иска куче, защото усеща твоята слабост. Истинският алфа родител не вкарва конкуренция в домашната хранителна верига. И какво ще го правиш това куче? Ще го разхождаш в 6 сутринта на -10. Това не е стрес гориво. Това е робство под прикритието на любов към животните. Иска домашен любимец. Купи му тарантула. Не яде нищо, седи в ъгъла и гледа зловещо. Перфектният тренинг за неговата параноя. Спестява пари и възпитава хищници. Кучето е за балъци, които имат нужда от платена любов. Ако не си ме разбрал, отивай да събираш изпражнения в парка.